Продуктите, направени от първоначалния оригинален материал, често се смятат за по-добри от тези от рециклирани материали. Често се чува това, но трябва ли да е винаги така? В тясно сътрудничество с нашия партньор за рециклиране разработихме нашия материал Cradle Chain и тествахме продуктите внимателно в нашата лаборатория на ИГОС. Нашият клиент Bistronix видя огромния потенциал в Cradle Chain и реши да използва модела на кабеловодеща верига E2i26CG за серийно производство. Външно кабеловодеща верига изглежда точно като тези от чист материал. Cradle Chain е изработена от 100% рециклирани пластмаси. Това включва нашите стари използвани кабеловещи вериги, събрани от компанията IGOS, както и други подобни пластмасови материали. Когато изберете Cradle Chain, може да намалите въглеродните емисии с до 28%. Ако искате да спестите същото количество въглероден диокис при покупката на кабеловеща верига, разгледайте нашето портфолио от Cradle Chain. Предлагаме и екологични лагери. За обзор на всички устойчиви материали от IGOS, моля, последвайте този линк.